Здравейте! Вие сте с предаването Йога за всеки. Аз съм Ива Николова. Деница Дончева ще ми помага. Днес ще започнем с медитация в ситхасана, с Юрия Намаскар за загряване. И след това ще седнем на пода, за да разтваряме и да отпускаме тазобедрените стави, таза, бедрата, коленете. Ще поработим за разтягане на краката. Започваме. Настанете се удобно. Лявата пета отвътре, дясната отвън. Изправете хубаво гръбначния стълб по познатия ви вече начин, като изтеглите от върха на главата нагоре или от фонтанелата. Поставете ръцете в мудра, мудрагян, мудрачин, тхиана мудра, дясната върху дланта на лявата и палците леко се докосват. Намерете най-удобния за вас начин. Обърнете езика навътре и нагоре в кечери мудра. Бавно, постепенно затворете клепачи и обърнете поглед навътре. Концентрирайте се върху дишането, върху позицията на тялото. Наблюдавайте дишането, наблюдавайте позицията на тялото. Дишайте плавно, ритмично и спокойно. Нито забързвайте, нито забавяйте. Само наблюдавайте. Поддържайте гърба изправен. И изцяло се наслаждавайте. Когато се почувствате напълно отпуснати и спокойни, може да поемете въздух. Бавно, постепенно да раздвижете тялото, да отворите очи и да освободите тялото от ситхасана. Ще се изправим, за да поздравим слънцето. Заставаме по познатия ни начин. Със събрани ходила, ръцете покрай тялото. Събираме длани. Издишваме. Нагоре и назад протягаме тялото като дъга, вдишваме. Напред и надолу. Хубаво обтягайте гръбначния стълб. Издишваме. За хора, които е много трудно, тук може да свивате леко колене. Ето така. А тези, които са по-гъвкави, опитвайте да ги изпъвате хубаво и да изпъвате гръбначния стълб. Ляв крак отива назад. Изправяме се, вдишваме. И десен крак отива назад. Стъпваме на цяло ходило, издишваме, пускаме тялото на пода, приплъзваме, вдишваме, издишваме, десен крак отива напред, справяме се, вдишваме, прибираме ляв крак, издишваме. Нагоре и назад. Вдишваме. Издишваме. Възстановяваме дишането, пулса, изравняваме усещанията в двете половини на тялото.
издишваме, завършваме рунда, вдишваме, издишваме, протягаме хубаво, придърпваме тялото към краката, десен крак отива назад, вдишваме. Ляв крак отива назад, издишваме. Пускаме тялото на пода. Приплъзваме, вдишваме. Издишваме. Ляв крак отива напред. Вдишваме. Прибираме десен крак до ляв. Издишваме, придърпваме тялото към краката. Нагоре и назад вдишваме. Издишваме. И сега ще седнем на пода. Отваряме хубаво крака в страни, колкото можем. В случай, че ви е много трудно, може да свиете единия крак. И след това всичко, което направите с единия крак, ще го повторите с другия. Изправете хубаво тялото. Доколкото може, от таза, от гърба. И първо завъртаме тялото надясно към десен крак. И опитваме да хванем с две ръце ходилото. Ако е много трудно да хванете ходилото, просто го направете по този начин към коляно и към глезен, както ви е удобно. Дишайте, задръжте, отпускайте и опитвайте да изправите гръбначния стълб. Да го поддържате изправен. Поемаме си въздух. При издишване отпускаме. И след това завъртаме надясно към десен крак, т.е. наляво към ляв крак. Дишайте, отпускайте, отпускайте тазобедрените стави, коленете, оглезените. Поемаме си въздух, изправяме се. Възстановяваме усещанията. Може да отваряте постепенно краката, като си помагате с ръце по този начин. Дясната ръка минава отпред и отстрани на кръста вляво. Лявата минава покрай ухото. И правим наклон надясно към десен крак, докъдето стигнем. Оставаме в позицията, дишаме, отпускаме. Опитайте да извадите рамото пред бедрото по възможност. Ако не е просто докъдето стигате, останете там, дишайте. Дишайте с обтегнатите части на тялото. Поемаме си въздух. При издишване се изправяме.
възстановяваме, изравняваме усещанията. Лявата ръка минава отпред и отстрани на кръста вдясно. Дясната минава над дясното ухо и правим наклон наляво към ляв крак. Отново по същия начин. Дишайте, отпускайте тялото. Задръжте където ви е най-удобно. Може тук да ви е удобно или тук. Тук където стигате до там. По-гъвкавите просто опитват да легнат върху крака и да извадят рамото от вътрешната страна на бедрото. Поемаме въздух. Изправяме внимателно. И сега отпускаме тялото напред. На длани задържате. Дишайте, отпускайте тазобедрените стави. Сухожилията, които минават задната част на краката. Може отпред на лакти. За хора, които това е много трудно и не могат да се отпуснат до такава степен напред, може просто да останат в изправено положение и да опитват да изправят гръбначния стълб. И да опитват да отпускат краката. Хора, които са по-гъвкави, отпускат внимателно напред и надолу. Докъдето стигат, докъдето се чувстват удобно, така че да не насилваме тялото. И додолу, напред, докъдето стигнете отново. И може да хванете краката отстрани. Накрая цялото тяло ляга на пода. И сега много внимателно се изправяме. Внимателно събираме краката бавно. Без резки движения прибирате. Свиваме ляв крак. А десния го изпъваме назад. Обръщаме хубаво коляното да застане към пода. Хубаво завъртаме целия крак да се обърне и да застане към пода. А предният е свит отпред. Не сядаме върху него, а той е отпред свит. В случай, че ви е трудно да стоите по този начин, може да се подпирате на ръце, ето така. И от тук да опитвате да отпускате таза, тазобедрените стави. Тези, които са по-гъвкави и могат да седнат, може дори да свиете крака към тялото. По този начин. Лявата ръка може да мине над главата,
и да се хванат. Може да хванете отдолу, а може да хванете отгоре, е по-лесно. И опитвайте да изправите гръбначния стълб. Задължително. И гледайте напред. Отпускаме бавно. Изправяме. Изпъваме краката внимателно напред, отново без резки движения. Много внимавайте. Свиваме десен крак. И изпъваме ляв назад. Отново опитайте хубаво да обърнете коляното към пода. Целият крак да е обърнат към пода. Изправете напред тялото. Може да се подпирате на ръце. Изправете хубаво гръбначния стълб. И тогава свивате. Дясната ръка минава отгоре и двете ръце се захващат. Завъртете главата напред и гледайте напред. Изправяйте гръбначния стълб. Отпускаме. Внимателно прибираме. Възстановяваме усещанията от двата крака. Дишаме, релаксираме, отпускаме. Днешния урок ще приключим с притча, която Дени ще ни разкаже. Един монах разказал поучителна притча на своите ученици. Вдъхновени от текста, те поискали да разберат кой е авторът му. Тогава монахът казал: «Ако ви кажа, че текстът е написан от Буда, вие ще благовеете пред него, ще се кланяте и ще поставяте цветя. Ако ви кажа, че текстът е писан от патриарх, тогава вие ще се обръщате с по-малко почет към този текст. Ако просто ви кажа, че текстът е написан от нашия готвач, тогава вие ще се посмеете». Каква всъщност е поуката? Поуката е, че трябва да обръщаме внимание на всичко, което ни заобикаля. Не само важните неща според нас са толкова важни. Всъщност, всяко сложно нещо е изградено от малки, простички нещица. Това беше всичко за днес. Бъдете здрави, усмихнати, гледайте нашето предаване и следващият път.